Здравейте хора, аз съм Бистър 69 и днешното видео ще играем с един човек, който има 86 от 86 броуъра. Явно не е толкова много стилен, но колко от 900 нещо копие. Има 4 поредни победи с... Аз съм про! Това е някакво про ви казва. Сега да видим. Айде, ще играем на ето го мапа. Чакайте да видим нека по-готи мапа. Аз съм прото! На тази карта ще играем. Добре. Айде, готов ли си? Чакайте. Ще сме с безкрайно. Айде. Безкрайно. Да. Айде, често. Аз съм про. Какво? Чето, какво замразя? Да, браво, бе. Прото победи, аз съм си бил 4-2. Нищо. Просто съм супер слаб, не мога да те победа. Значи си дал честъра. Честъра ми е. Най-як. Най-якият е честър. Аз знам пояк. Знам един пояк, бе. И аз знам. Да видим. Даже това ще е по-забавно с това. Чак, че те са един герой. И разбира се този. Къде е да видим си хора. Добре, за ски сме 1 на 0. Той е 1, аз съм 0. Пишете в коментар. Чакайте, си... Май те не са се абонирали за канала, бе. Какво? Те не са се абонирали за канала. Да. Как може? Абонирайте се за канала. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Край. Майко си, не знам какво ще правя. Това си даде за мотоцикл. Ти забрави, че не се имка. Да. Можеш. Това не е честно. Дай отблизо. Отблизко, добре, идвам отблизко. Ти ще избегал дали се ратаха за близко, бе. Добре да се видим. Ще я люби Микаша. Ще умреш. Добре. Да видим. Скуик. Да, май се по-добър. Резултата е 1 на 1. Ох.
Да, ти си по-добра, да. Ти май забрави нещо за гроу. Да. Кой е гъл? Аз Ти просто... забрави нещо за Фера. Да. Сега док. Двамата му. Да, пак. Не. Да, по-добре да имам безкрайен живот, защото да нямам безкрайен живот. Просто. Как имаш безкрайен живот? Тайна. Няма да ми кажеш. Вътре кой мисля да взема сега? Да видим. Тая. Така. Бутос. Ох. Добре. Това не е лошо. Какво прави новия герой? Кой бе? Новия герой. Не го знам кой е. Айде бе! Айде бе! Чакай бе. Да видим кой да вземем. Ето. Скуик. Забавно. Не. Сенди. Не, ма. Тика. Ти имаш 500 минута, човек. Про. Не, про. Ще умреш скоро. Така. Скоро време ще умреш. Сигурен съм. Милый. Не, аз кажа ти. Не знам. Аз ще ли да умре ли ти? Май, залагам на теб, па. Да, аз съм мъртъв вече. Добре. Веси, какво са? Прас. На колета вече контрата. Хора, всеки броуър си има контра. И хайде. Така. Мисля да я сменя с някой друг. Хайде. И да, това е едно легендари да пропче, така е. Тук той се избира на 3, 2, 1. Оставихте ли по един лайк на това видео? Май не сте. Не са, аз ви усещам. Аре, оставихте по един лайк на 3, след 3, 2, 1. Ако ви кефат такива тип видеа, просто пишете в коментарите и ще има още такива. Знаеш какво? Той се притеснява от такъв пак. Как не се сети? Да. Не се сети. Как не се сети? Да, определено не се сети. Чакай, защо да ме скочила? Май забравяш едно нещо. Крол съм. И крол обича да подскача, да скача. Така ли? Мишок ли съм? Да. Колко е резултата, бе? Чакай, после ще прегледаме клипа и ще видим. Да,
Не забравяй, че и Гром си има слабите страни. Кой? Добре, това си го взимам аз директно. То. Новия герой. А той е хиперсилен, между другото. Ти не знаеш каква му е силата, нали? Каква на силата? Да, най-добре баща е. Чак ти да пиеш песните за Бога. Ма това смисъл не е много честно ти да биеш така престените. Ай, гледай си, да. Ти го хвана само подскача човек. Аз скачам. Ето. То смисъл няма как видиш някой броер, който само подскача. Не знам на тебе какво си става, бе. Да, не. Какво ми става на мен? Аз победих. Победил, сигурен ли си? Милик. Стринг. Запазвам си крова за бавната част. Да. Победи. Си! За няколко пъти бия. Така ли? Не го ми. Сигурен съм, че ме побеждава за няколко пъти. Сега да видим. Аз съм със същия герой. Давай. Тън. Що бе? Не къде да пам? Прас. Чекай, защо съм... Чекай, ма защо не... Бавно ми е. Не. Защо ме стопираш? Най-накрая, бе. Да. Я къде? Идвам, бе. Къде си? Не те виждам, а ти къде си? Я не те виждам аз къде си. Милый. Къде си, бе? Къде си? Това ме предсака верно, това геджет. Това геджет много бързо ми направи. Що не, бе? Ти мене... Аз ще бия. Така, обичам да пръскам. Не искаш да мъжа. Абе, какво става, бе? Абе, не забравяй кой е най-добрия с скрол, бе. Аз. Бе, ти кама убил, бе, брат. Да скачам, мога ли? Не мога да скачаш, добре. Аз съм със същия герой. Ти си същия герой. Значи аз ще променя работа. Ето виж. Добре. Аз ще променя работа вече. Аз си взимам ето тоя като втори броуър. И последния броуър ще е ето този. Това ще имаш... Да, сигурно. Имах ангел. Контрирате всичките броуъри изобщо. Прас. Ай, чао. Тук ще засипа. Да. Точно значи ще те контрирам броуъри. Да, ти на две такива. Да, такива ще да много полезен. Какво се нава, Анджо? Нищо, ти си пана ти в капана. Аре ми... Ма ти дори да идваш сам, бе, човек, смисъл, как така става? Да, аз съм със същия герой и пак да бия. Добре, аз ще спря само един човек. Ето, виж. Добре, аз ще спря само един бро. Това е ясно, виж. В смисъл, също греба, че няма кана да биш пестерите. Какво? Айде. Добре, напусти. Нищо. Съсетиш.
Той хора вече тук ме пуска, не знам какво става. Тук вече няма кам биш. И крова ти даже е безполезен. Чап, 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 чап. Айос. Аз също даже няма да ме бърка. Чао. Сигурен ли си? За сега сте гледка. Не точно. Добре, окей. Ма защо това ми бие демидж, брат, че съм в стената, бе, брат? Защо се стане? Ама защо това ми бие демидж? Аз съм така в нея лута. Ето. Ай, в смисъл, то така изобщо не може това принципно. Милинг. Ай, Аз съм пак със същия герой, да. така ли? Аз ти казах. Кой ли с Ангел контрира? пак не мога ма биеш. За сега спечела в тази битка. А ти си много. Така ли? Добре, вече играем с бровари, които могат да ги цъкам здравата. Единият от тях е Едгар, разбира се. Едгар ли? Да, Едгар. Чакай, аз ще избера герой. О, мага, след тиса, кой ще вземеме? Който ще бил, че няма да го очаква. Чакай това. Ето го любимеца ми, бе. Ако вземем един същи. Няма как. Май. Я знам кой ще избере. Айде дей! Чакай, че търся един герой. Докато той такова ще вземем малко кредити, да си Готов съм. подапълним за третото. Готов съм. Dynamite Song Tutorial. Mant, дяла, мant, дяла, мant. Дейк. Содабърг, дън, Содабърг. Да, тук вече го къртиме здравата. Воу. Полека. Ако обичаш. Аз знам, че не е така. Милинг, бе. Говно. Сигурен ли си? Вече е добре де. Не знам. Къде съм? Няма си никаква да изпостава къде съм аз. Ти къде си? Къде си, бе? Къде си? Аз те виждам на картата нещо. Казах, че игром си има слабите страни. Да видим. Сменяме броварите. Аз си Евинко ще направиш, бе. Всеки герой си има слаб. Да. Сега ще умееш. Ще видим това. Милинг, брат. Айде. Ще видя като ти. Айде. Те бия. Мамко. Ти пак ли си същия? Нали знаеш, че това няма ти помня също. Зелено, твоето ли би се? Да. Ще си зелено. Сега? Ти си близо до смъртта, бе. Ох. Кой е близо, а? Аз си взема краска. Дейк. Сондабърг, дън, Сондабърг, дън. Аз съм черният ангел демон. Аз съм черното ангелче демонче. Ох. Добре, край вече на играта. На 200 кръв ми остана. Не! Сондабърг, дън, Сондабърг. Соник. Ай, Соник. Арбе, Ти Сондабърг. Соник ли си?
Или Боник. Ти къв си? Аз съм се. Така. Много бягаш, бе. Ти както не умееш. Не, никога няма да умра. Не. Дали не, бе. Ма това не е честно. Що да не е често. Тъй да. Мас. Давай да. Еми хора, мисля да спираме видеото вече. Не, още една игра. Още една игра последна. Да. Добре. Айде. Ама без другите си. Само Rare. Само Rare Brawler. Rare Brawler. Добре, само Rare Brawler. Да ти вие бро. Цяло да си видим Brawler. Добре. Ето хора, които... Ето кои бровари сме взели ние. Аз кои бровари съм взел. Той е взел Ел Примо, Роза и Барли. Ай, натискай. Айде. Сега да видите как ще го убия. Спонжба! Квадратни гащи. Готов ли си стиги да моето? Спонжба! Квадратни гащи. Примо Спонжба! Прас. И вече си мъртъв, знаеш ли го? Смърт. Така ли? Сигурен ли си? Спонжба! Чакай, я видим. Айде. Има... Айде бе, още не... Айде да ни игри Аз съм още. със същите. Със същите ли си? Да. Примо Спонжба! Така. Виж го качвам бе. Примо Спонжба! Кой да последния ни пробва? Виж, аз ще направя на гласа на... Айде. Манди да... Чакай. Примо Спонжба! Добре, гласа. Във всеки случай да те... Милинг, брат. Милинг. Милинг, брата, милинг. Смилинг, бе, брат, смилинг. Защо ми... What is flash? Adiós. Аре, Игра, ай, чао, хора. хора, чао. Чакайте. Абонирайте се за канала, освен споделихте това видео. И това беше от Да, нас. и сега Чао. една изненада. На един от вас, когато стигнем 100 абоната, ще купя ето този скин, не, извинявай. Ето този скин на Search. Ще влезе в акаунта и ще го купя този скин на Search. В истинския Brawl Stars. Да, в истинската Brawl Stars ще влезем и ще ви го дам. Така че от нас, чао! Чао.